една от най-важните победи от, от началото на тези плейофи, защото Левски излиза трети. Е, то нямаше неважни победи. Всяка победа е важна, за да може да те доближава напред. Но след като си победил в последните два мача, двата преки конкуренти, винаги е добре. Така че победата беше важна от това естество, че победихме пряк конкурент в борбата за евротурнирите. Но все още нищо не е приключило. Имаме още два матча, които така трябва да се опитаме да спечелим и естествено сега вече изцяло се насрочваме към финала за купата. Това ли беше репетицията преди финала за купата? Репетиция силно казано. Беше матч, който се опитахме да спечелим. Трябва да играем с още по-голяма увереност, с още по-голямо самочувствие. Искам да виждам нашия отбор да играе под такова голямо напрежение, с още по-голямо самочувствие. Смятате ли, че през второто по време Левски заигра значително по-добре, отколкото представен през първото по време, и ако е така, на какво го отдавате? Да, наистина първото по време беше така равностойно и двата отбора общо взето не можаха да намерят някой верен ритъм. През второто по време мисля, че нашия отбор беше малко по-активния. Сега да кажа по-добре или с разлика или не е било. Просто бяхме по-активни, имахме някои ситуации, естествено и Черно море имаше. Пак казвам, матч, в който нашия отбор успя да измъкне победата, беше изключително важно за нас. Сигурно, ако се играха по два мача срещу всеки противник, може би класирането накрая щеше да е коренно различно за Левски. Ими, може би да. Аз съм винаги за колкото повече мачове има и колкото по-дълго време играем футбол, винаги е добре за футбола и не случайно съм си казал мнението. Така че виждате какъв беше терена тук преди ноември месец, кога играхме, и виждате днес какъв прекрасен терен. Имаше и става по-добър мач, естествено.